Преди да дам думата на следващия говорител, много добре я познавате, Веси Танчева от Боец. Трябва да дадем думата и на една дама, след Душана Здравкова, още една дама, това е някакъв джендър баланс, все пак това е важно в днешно време. Но, търсим между хората Илия Златанов, човека, главният герой на 8-те джуджета. Ние сме протестирали пред този ресторант, който в момента не работи, и то благодарение на вас не работи, защото и много от вашите лица ги виждам, които бяхте там. Ако човека е тук, нека да излезе напред. Веси, заповядай. Здравейте всички. Аз като един катон стари, дето вечно искал Картаген да бъде разрушен при всяка негова реч. И в тази моя реч ще си говорим за публичност и комуникации и за ролята на медиите в това, което се случва тук. Защото да ви припомня, ако за всичко останало от миналото лято до сега, можем да видим някакви видими подобрения, като например изтръгването на единия от двата плевела, срещу които протестирахме миналата година, в медиите нещата са точно обратното. В медиите нещата са по-зле от миналата година по това време. След смяната на собствеността на националните телевизии през есента на миналата година, в момента имаме три национални телевизии, които не забелязват, че Бойко Борисов е слязал от власт. Три национални телевизии, за които ГЕРБ продължава да е управляваща партия и които безкритично допускат Бойко Борисов да бъде наричан господин премиер в ефир. Три национални телевизии, които си прекъсват живите излъчвания и собствените програми, за да включат абсолютно безсмислени пресконференции, на които техните колеги отсъстват, т.е. това не е пресконференция, а чист монолог. В този смисъл, уважаеми приятели, от миналата година до сега в медийната сфера нещата са по-зле. И това няма как да бъде променено с протести. За съжаление, няма как да бъде променено и с избори. Това трябва да бъде изключително силен, комбиниран, едновременно граждански, политически и институционален натиск, който да промени политиките на медиите така, че те да започнат да изпълняват нормалната си медийна функция и да престанат да бъдат продължение на прес-центрите на партиите и на на корпоративната политика на собствените си. Това наистина не е лесно. Това дори ще бъде, може би, по-трудно, отколкото да изчегъртаме Гешев от тази сграда. Аз не харесвам думата изчегъртам. Аз не смятам, че който и да е, включително Борисов и Гешев, просто трябва да бъдат изчегъртани. Аз искрено вярвам, че те трябва да бъдат съдени и да си излежат сроковете, за които заслужават. Ако заслужават. Защото това, което пише на този плакат, се отнася и за тях. Правосъдие за всички, включително най-големите грешници и напълно безгрешните, които бяха преследвани през последните години тук в България. Да бъдем малко по-милостиви без електрически стол. Това е, което исках да ви кажа. Имам един призив към вас, една молба, както искате го приемайте. Тъй като на практика националните медии, включително трите телевизии, радиа и уебсайтове, които се четат най-масово в България, имат огромно влияние и в момента на практика не просто моделират, те буквално изкривяват общественото мнение в посока, която никак, ама никак не е правилната посока за демократизацията и превръщането на България в една справедлива държава. Нека всеки един от вас стане собствена медия. Използвайте си Facebook профилите. Разговаряйте с родителите си, разговаряйте с децата си, разговаряйте с приятелите си. Това е единственият начин вие и вашите 20-30 души, за които ще успеете да достигнете, да станем повече от 1,5 милиона зрители на националната телевизия всеки ден. Защото те ще продължат да поглъщат отровна пропаганда. Защото медиите ще продължат да ги облъчват с истинска дезинформация, с откровенни лъжи и с манипулация на обществено мнение. Благодаря ви.